Добре дошли в Ultima Token. В това видео бихме искали да преминем от теория към практика и да ви покажем с реални цифри какво е възможно, ако решите да станете част от тази финансова революция още днес. В последния видеоклип научихме, че ще съществуват максимум 100 000 жетона Ultima. И имате възможност да участвате в тяхното разпространение. За да получите възможно най-добра представа за процеса, нека сега разгледаме начина на разпределение и изплащане. Всичките 100 000 токена се съхраняват в Tenar, пул за ликвидност, който се съхранява на сигурно място в блокчейна. С официалното стартиране на 1 октомври 23, всеки ден 50 токени ще бъдат освободени от интелигентния договор и разпределени между всички закупени лицензии. Ако приемем, че има само 50 души, които притежават един лиценз, всеки от тях ще получава по един жетон на ден. Ако има 200 активни лиценза, всеки лиценз ще получи 0.25 жетона и така нататък. Представете си, че всеки ден получавате акции от крайния токен, който се търгува на цена от $20 000 за токен. Да, точно така. Един окончателен жетон е на стойност $20 000 и сега можете да получите своето парче от баницата. Нека разгледаме практически пример, при който са активни 100 000 лиценза. Всеки ден 50 жетона се разпределят между тези 100 000 лиценза. Това прави 0.00005 крайни токена на лиценз. При стойност от $20 000 за жетон това прави по $10 на ден. Това означава, че всеки лиценз получава символични акции на стойност $300 за целия месец. И не е казано, че всяко лице може да има само един лиценз. Можете също така да притежавате няколко лиценза и, съответно, да получават повече дялове от разпределените токени. Например, ако закупите лицензен пакет за Dalai, от който Dara увеличава ликвидния пул, ще получите цели 15 лиценза. Така вашия дял в този пример за изчисление на $, с 15 лиценза ще струва фантастично далък. Така че инвестицията ви в този пример се изплаща още през първия месец. Затова не чакайте твърде дълго, защото в последното видео вече беше споменато, че броят на издадените токени постоянно намалява. През февруари тази година това ще се случи за първи път и броят на наличните всеки ден токени ще намалее от 50 на 25. След една година количеството ще намалее на 12, след още една година на 6 и ще продължи да намалява на половина всяка година, докато стигнем до само един жетон на ден. Бяха там от самото начало, като се възползваха напълно от потенциала и си осигуряваха по няколко акции на месец. Колко по-лесен би бил животът ви, ако разполагахте с допълнителни 300, 500, 1000 или дори повече $, на месец, и то без особени усилия? Нуждаете се само от лиценз и решителност да поемете контрола върху живота си. Поискайте третото и последно видео от тази поредица сега, да участвате в проекта Ultimate Token и да гледате уверено в бъдещето.